Здравейте, приятели! Това ще ни е закуската днес. Микички с пудра захар и от тези червени портокали ще направя по едно сокче. Здравейте от нашия неделен обяд. Валери си хапна и сега да ви покажа, да ви дам една идея. Когато навън вали или духа силен вятър, както в момента при нас, не е хубаво да си излизаме навън и съм му направила на Валери тук няколко задачки. И така, сега днес има урок по испански. По принцип му правя такива и на български. Ето така, има някакви тук други. И това си правим сега в неделя, защото навън времето не е хубаво. Това е кафе, като си оправя тераската отвън, ще ви я покажа, но си слагам много цветенца. Това не го знам как се казва все още. Карамфилчетата, ананасчето, ментичка, жасмин и Бенджамин, който малко се тормози, ама ще му видя проблема какъв е. А тук вътре са ми бамбука на щастието и дървото на живота. Мисля, че така се казва. Ако не е така, някой да ми изясни в коментарите. Това си го намерих по принцип под една палма. Имаше няколко такива. И това си го взех. Все още не знам дали да го задържа, понеже е много странно. Не знам дали ми харесва. Мога да му направя подобрение или да го хвърля. Тая касичка направихме по-рано и сега ще си починим след малко, нали, мамче? Да. Ето да ви покажа и няколко неща на български. Ей така му правя, когато е на училище, аз си му правя и такива неща и когато времето навън е лошо, си му ги давам. Сега ги прибирам, защото не смесваме български и испански. Вчера направих една торта, която може да ви покажа. Блатовете са от тези оризовки, потопени в кафе, а крема за тортата е от нахут, какао, протеин и малко прясно мляко без лактоза. Може и ядково мляко да се използва. За хората, които имат проблем с сладкото като мен, ето това е една алтернатива на буклука в пакета, както им казвам аз. Здравейте и от сряда! Видяхте как се изкарахме нашата дъждовна неделя. Днес отново вали, а когато вали, децата тук при нас не са на училище, а са си в къщи. Валери беше на училище само понеделник, вторник и днес сряда почиват, изпращат ни съобщения в групата на училището и ни уведомяват, че няма да има училище. За сега днес почиват, за утре и други ден не се знае. Чакам да изпратят съобщения в групата и да видим дали утре пак ще сме си в къщи или ще бъдат на училище. По принцип, когато вали повече или по-продължително, тук при нас децата не ходят на училище, пускат ги в ваканция, но сега нещата са малко по-различни, защото, както ви казах в предния влог, скоро имаше доста голямо наводнение и хората са изплашени. Сега, като има по-дълготрайни дъждове, хората се притесняват. Първо, че някъде не са почистени добре шахтите, нали, от прииждащата кал, която беше от наводнението. И се притесняват, ако пак дойде някаква така вълна, дали ще може шахтите да се свършат работата. Но да се надяваме, че няма да се случи това, което беше преди няколко месеца. Гледах по новините, че дават други райони в Испания, които са доста зле в момента. Това, което беше тук, сега е там. Много вода по улицата, коли се носят от течението, пълни къщи с вода, паника. Дано всичко да премине и да започне една много хубава фиеста, Фаяс, която вече е започнала. Ще ви я снимам по-натам, защото тя е до 19 март. И се надявам да се извали това време, за да може по време на
кулминацията на фиестата да бъде страхотно време. Така съм го поръчала. Гледайте видеята ми по-напред, за да видите и вие тази страхотна фиеста, която предстои тук в Испания. Или по-точно, тя е типична за област Валенсия. На мен много ми харесва. Това е фиестата, която най-много ми харесва. Може би заради роклите на жените или не знам. Обаче ми е много красива. И естествено ще ви я покажа, за да я знаете. И ако не сте чували за нея, да дойдете тук в Испания, в Валенсия, другата година да я гледате. Ето ни от четвъртък. Снощи ни изпратиха съобщение, че децата днес няма да имат училище. Най-вероятно по-късно ще ни изпратите за утре, защото като гледам прогнозата и навън какво се случва, и утре няма да имат училище. Ето го Валери с прическа като на Гайо. Снощи не му изсуших косата и сега е малко штръкнала. Мисля си, така и така си направих кардио с прахосмукачката. Мисля да си направя тренировката за корем, която е хубаво да се прави на гладно сутрин, всеки ден. В момента не я правя всеки ден. Сега малко ме домързява. Сега ще ви покажа тая моя тренировка за корем. Това как си го залепила. Преди да започна упражненията, си правя една и такава предтренировъчна напитка. Моята е The Queen. Може и някаква друга, няма значение. Даже по принцип си я пия преди да тръгна с прахосмукачката, обаче днес забравих и сега си я пия и си я допивам между упражненията. A few moments later. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yeah, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway. And in the driveway is a nice range. Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip the switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, it's belief. They'll deceive with the negativity, but I just slide right by that energy. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go. You got a mind, but even that could change. You could flip the gray matter like some batter in your brain. That's why they say, fake it till you make it A. And if you play that game, then you just might make a change. Rearrange all the bad to okay. Take the worst thoughts saying, turn them to a game. Take the best thoughts saying, put them on display. On repeat in your brain till you're feeling no more pain. Never slow yourself down, you can do some more. Push past all the pain and you'll find a door. Open it up. Това е моята тренировка за корем. Хубаво е да се прави на гладно и след като се направи тренировката да се хапне нещо протеиново. За предпочитане е да се прави всеки ден. На този етап аз не я правя всеки ден, но се надявам да вляза във форма и да си я започна, защото видяхте каква ми е формата за сега, но надявам се до лятото да я подобря.
Здравейте и от днес. Днес е събота. Честит празник на всички дами. Бъдете обичани, бъдете обичащи, щастливи и уважавани жени. Днес аз съм във Валенсия с една приятелка. Ще се разходим, ще хапнем и ще си купим по едно малко подаръче, защото мъжете останаха в къщи да гледат децата и така ни изпратиха ние да се забавляваме днес. Така че грабим с пълни шепи. За тази хубава фиеста ще ви разкажа в другото видео, ще ви снима малко повече, защото всъщност тези статуи, които са толкова красиви, ги няма още, не са ги сглобили. В центъра има една огромна, която е най-голямата, а в малките улички има малки на кръстовището, затварят движението за коли и има такива по-малки фаи. Така се казват тези фигури, които ще ви покажа. Така че абонирайте се за каналът ми и не пропускайте видео. Т.е. следващото ще бъде свързано с тази фая, за която ви казвам. Ето това представлява фаята, за която ви говоря. Тук в центъра се намира най-голямата, а другите по-малките са в уличките. Сега са опаковани още, защото не са ги сглобили, но тази става супер висока. Тази година не знам каква ще бъде. Ще направя влог по-натам, когато е вече в разгара си фиестата и ще ви покажа сглобените фаи, колко са красиви и интересни. Ето тук в тези ограждения беше преди малко масклетата. Всичко това беше пълно с хора. Това ми харесва тук, че веднага след фиеста, след някакво събитие, веднага се активират и всичко се изчиства и след един час все едно нищо е нямало на това място. Но да, масклетата се прави тук, в ето това ограждение. И е доста желано събитие от много хора. Леле, вижте, аз съм тук. Това сме аз и Коце. Той май, как се казваше, аз забравях. Сега ще му изпратя на Коце да му покажа, че художника е тук. Hola! Hola, buenas. Soy yo. Mira, ¿eso? Sí. ¿Eres tú? Yo con mi marido. Muy bien, te recuerdo.
Ето тук може да дойдете да си направите портрет. Гледай как хубаво рисува този човек. Браво! Muy bien! Ето тук е Плаза Дел Вирхен. Сега ще видим дали ще можем да седнем някъде тук да си хапнем. По време на тази фиеста монтират ето тук по средата на площада една голяма жена, на която всички фаи, това са хората, които участват в фиестата, носят букети и ги носят точно тук на площада. И ги закачат върху тази голяма жена монтирана и става като рокля, като не знам, просто не знам как да ви го обясня. Затова абонирайте се за каналът ми и гледайте следващото видео, за да видите какво представлява фиестата и тази жена, за която ви говоря. И аз не можах да ви я обясня много добре, но нищо. So high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through. По принцип много бомби гърмат на тая фиеста. И това не ми харесва от цялата фиеста, колкото и да е красива. Love the world and keep the sky on your mind. Ето, в това ограждение, тук е масклета, или както се казва. По принцип тук цялото това е пълно с хора, всички улички наоколо. Това е общината. И хората стоят от 9-10 часа сутринта да чакат, за да са по-наблизо до огражденията. Не знам какво им харесва толкова, да се стоят толкова близо. На мен ми беше достатъчно да бъда ето е там до тази сграда от среща, която е гарата. И оттам я гледахме този път. Беше невероятно, хареса ми. Ела да отидем до това магазинче. Ами ние си хапнахме, купихме си някакви... О, не, дано да ни гръмне това. Давай, пресичаме ли? Ние си хапнахме, разходихме се, купихме си по нещо и сега се прибираме да видим мъжете каква маса са направили. Само искам да ви кажа да не забравите, като излизате с приятелки на 8 март, да си купите пеещ пител. Ето така.
шипеещо петленце да си купите и килим на детенцето. Също така на дете. О, това беше силно. И килим за детето да не забравите да купите, като излизате на 8 марта с приятелки, че много е важно. И лампа също. И лампа с букви, може да си пишеш каквото искаш. И също. И петленцето е, тъй като го хванеш за врата и то си хвати краръчичките. Леле, голяма работа сме ние жените, да ви кажа. От тази пастелерия ще вземем на нашите любими по нещо сладичко. Има доста неща. Сега ще им изберем нещо. Що? Виж, тази тарта. Тарта де queso. Вау, обожавам тарта де queso. Чакай така да дам. Тия са солени неща, но вижте какви круасани има. Тези охлюбчета също са пълни с пълнеж и са чудесни. Тарта де queso, страхотна, с тиква, с шоколад и арандано с боровинки. И това. Да. От тук ще вземем на нашите съкровища по едно десертче. Ние се прибрахме, мъжете ни чакат, направили са една хубава масичка. Сега ще се присъединим към тяхната компания. Взели сме им по едно десертче да ги почерпим за празника. На вас ви благодаря, че останахте до края на видеото. Ако не сте се абонирали за каналът ми, а съдържанието, което правя, ви харесва, сега е момента да го направите. Абонирайте се за каналът ми, за да не изпускате нито едно от моите видеа. Също така, за тази фиеста, за която ви говоря, Фаяс, която започва началото на март и завършва на 19 март, в момента няма нищо, кой знае колко интересно, освен масклетата, която ви показах. Масклета това е едно пиро-шоу, което е ужасно да се гледа отблизо, по-хубавичко е да се огледаш по-отдалече. Само това е, няма ги фигурите, които са типични за празника. Има тук-там фаери. Фаери са хората, които са облечени в някакви костюми. Ще ви ги покажа и тях, но това ще стане в следващото или в последващото видео, така че чао и до скоро!